Уважаеми дами и господа, събрали сме се днес, за да отбележим заедно едно изключително вълнуващо събитие. Човек е сам във Вселената, търсещ своята пълноценна половина. Всички ние днес сме тук заедно, защото двама са се открили. Да имаш небе, а да искаш само една звезда. Да имаш морето, а да търсиш капка вода. Да имаш целия свят, а да търсиш само един човек. Иван Николаев Иванов, вземате ли за своя съпруга Виктория Исметова Бодурова? Да! Виктория Исметова Бодурова, вземате ли за свой съпруг Иван Николаев Иванов? Да! Представям ви семейство Иванови!